Здравейте на всички и добре дошли в моят първи влог, който съм правил някога. Добре, не е първи, имам още един или два, не съм сигурен, но да. Честата 6:20 сутринта, извинявам се за моя външен вид, ама много е рано просто. Първо сме към Пловдив, защото съм на лекции, после сме към София, защото ще снимам бекстейдж към песен и мисля, че ще се получи много интересно нещо. Аз знам, че ще се получи много интересно нещо и че всичко ще бъде точно. Затова нека да не се бавим повече и да тръгваме към Пловдив. Първо ще минем да вземем папи и сме газ. Взехме вече папи. Здравейте, приятно ми е! И сме вече някъде след София. След час време трябва да сме в Пловдив. И чакаме Сашка да стане, защото... Сашка става и... Папи трябва да прави... Грим. Грим там, нещо си работи. И да, общо вече това е от нас за сега. Ще се включим малко по-късно пак. Всичко е точно още поне. И да. До после! Чао, чао! Здравейте пак, вече съм в Пловдив и отивам към лекцията ми, която ще бъде до към 12. След това отиваме на София. Свърших лекция, всичко беше много добре, или поне така си мисля, и се отправям към Алекс. Чух се с нея и не ми изглежда да се стигне и до много далеч с визията, но ще видим. Ще се включа след малко. Така, хора, вече съм при Алекс. Ето е Алекс. Супер е вече. Ние сме хора. Вижте каква е красива хора. Вижте само каква е хубава. Звезда. Да. Звездите Бъдеща. винаги закъсняват. Всеки път е така. Тръгваме. Чао. Любов. Значи, на път сме вече към София. Ще снимаме Сашка. Ето тук. Алекс. Александра. Да, същата. И така, айде да го пуснем. Така, хора, вече сме в София и сме пред снимачната площадка. Това ще бъде тук, колкото знам, тук са снимани някакви филми и тук ще бъде сниман този клип. Зрителите са там, чакайте да видим такова. Ето, тук правят Габи в тази кола. Ето тук я правят Габи. Ето папи и нея я трябваше да я направи. Здравейте! И всичко ще бъде точно, мисля. Ще видим какво ще стане после. Приятели, здравейте! Ние тук започваме. Чакаме нашия колега. Изморени сме от път. И общо взето това е. Чакаме да записваме. Да снимаме клипа за нашата Маша 2025 година. Малко по-силно може ли, защото... Не! Емир Киряков, личният стилист на Галена. О, да. И да. Искам да ви питам какво е вълнението. Никакво, честно казано. Защо? Не малко ми се спи. Иначе... Да, в крайна сметка това е такъв... Утре можете да видите клавирага, Да. Микеле Манчев. Краси Виолета! Мама какво е вълнението за първи път да застанете пред камера? Сега като влезна утре ще ти кажа. Изпитвате ли такива емоции, които то са положителни, то отрицателни? Честно да говориш, защото... Добре. Колко песни включва Пашата? Не знам. Еми на Кристофър песните не знам колко са. Добре, сега ще вземем интервю на Габриела Ганчева. 7-8 песни може. Вижда си. 7 и 8. Добре, сега ще вземем интервю на солистката на оркестър Орфей. Добър, малко теми. Габриела Ганчева. Добър вечер! Добър ден! Габриела, ден сме, какво правиш? Така, как сте? Извинете, в момента ще вършим работа. Ама вие можете да говорите. Добре съм. Вие Така, изпитвате ли вълнение? Габриела, моля ви сериозно. Ама това, извинете, аз не съм някакъв палячо да ми се смеете. Отговорете. Извинете, един въпрос към вас. Къде му рави?
Моравица ли? Ими то се намира. Как да обясня сега къде е Моравица? Също така можете да очаквате следващата песен от тези двамата тук. Секунда само да ви хване камерата. Ето ги. Искам да кажа, че аз съм първата дуетна половинка на моята прекрасна колежка Алекса Сенова. Искам да кажа, че тя е изключителен човек, изключителна певица, много красива, много харизматична, някога провокативна. Но, както и е. И нямам търпение да видите какво предстои от тук нататък. Аз няма какво да кажа, само да след това да му видят. Последната песен, това не са микрофон. Не, Последната песен. може би влизаме. Сега ще ви поставя и Алекс там. Ние днес сме в лов за ДКВ. Тук се случва съвещи. Трябва да започваме всеки момент. Ето е Алекс. Тук застанал. Ето е Пачи. Ето е Габи. Ето го Мики тук спи. Хора, всичко свърши вече. Ти си много яка кака. В мола сме и отиваме да хапнем. Hungry Bear, don't dance хоро. Нека сега да им кажем чао, защото ние сме към Враца с папи сам. Не трябваше да имаше Италия. Какво да правим сега? Удари! И общо взето това беше всичко от нашия влог за днес. Надявам се да ви е било интересно и до следващия път, защото вече 11:30. Ние сме станали в 6 часа, много време. Ужас. Все тая. И до следващия път.